Е, брат, имаш ли го проверено на жената? Имаш ли глумено на жената и някакъв живот от било кога? Искрен човек! Искрен човек! Абе, не искрен човек! Ай му рака, побаци го човека! Браво, брат! Побаци го човека! Имаш ли го проверено? Сега, колега, ай молите глумите! Ема, аз съм ти сега! Да, имаш ли го проверено на жената? Например, дойдеш ти вечерта от 4 по сато, 15 за 5, разбираш ли? Сабай си, дойдеш са байлето. И, ай, колега, улези. Колко от 4 по 5? 4 по 5, ай, улези. Ай, молите. Сабай, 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 ай. Чеки, чеки, това, май, така ли слова учили по сато? Ай, деп. Е, ти ще не ми се гледа, не може да погода врата, да ги дек, чека да видам, чека ключ за гора, е, да? Ключ, ого, ключ, ей, ключ, не кондома, ма, извини, чека. Нека е ключ, е, ключ, е. Е, ама ключ, е най-сигурното место. Чека да видам, да прочитам горе, дали е моя, не може да чита, не ми се чита, е, да, да. И чека да, е, да улезе ли, улезе ли колега? Де е фан губал? Надваш ли губал? Е, улези, улезе ли? Добра е! Не читай ключе, добра. Е, сега, седи си, седи си, слобода, да, сега. И улезе, затвори, извади ключа от позади. Абе, некои ти дойки ти ограбен, вземи си ключа. Ето, ето, и оди са, бор, не, тя е затворена врата. Ай, тук ти има ми, братник. И, от, пази на машата. Сгази го мачето да му. Ацо! Ацо! Чека си не! Озде го мачето... Ладе! Тере, глуми! Глуми! Ай, глум, дом! Глуми! И он да е ръка. Ацо, дека си! Ама озде... Не! Мачо, мачо, мачо! Дека ми е жената се! Насъка, право! Право! И ми е масата, масата от дневната. Пази масата от дневната. Нова ви, нова ви е масата. Пази, ей, шо. Мачо, дека. Ало, сте го мачето, да гледам го мачето, да гледам. Е, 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 да, гледам го мачето. Оли там, кажа. Да видам дали моето обещание ми трябва да ми човек да ме не чека. Абе да знам дали моето мачо се разгръща. Живи вечер и умна заглавя до 4 по сега, трябва за една. Ако е мачо, не пасо майката, не е моята кухня. Оди напред на мина! Добре! Абе има мачо, я го знам. Оди на такова нека мачето. Ой, е изба, заебави, мене изби ми се. Е, имам мачо, да ти е. Оди там, брат, ай. И одеш, отваряш врата, взвиляш, порека да не кръцне нищо, пази ли на твоя голова. Пази да не кръцне. Тя разбудиш. Папаза на тебе, полека! Оди, айде! Айде, улези, улези ли? Затвори вратата да ме промай да не мога. Добре, айде, оди сега нека и кревето. Полека, бе! Абе, полека не ке разбудиш жена ти. Не от та... Айде, де види дали е... Диши ли, види дали диша. Хърче, опичко, бата! Не от тази страна, от другата страна, от грешка страна проверуваш. А по порталото хайта! Хърче, опичко, бата! Оди, оди, полека! Ай сега, седни, ама с обличи панталоните, полека! Пази на каишо да не тропне, полека, моля ти! Няма каиш да те имам глупил! Дай ме тия продуцентите, да дай ти ме не каиш да обогема! Дай не каиш ме, брат, имаше каиш! Не разбрам човек! Ай ме, да ти имам да се лъжи ме съвет, Винцо! Не може да ще! Оди се тука! Не викай то! Спиш ли? Що се нервирава те? Много се смеша. Тишина ме! Чекай да улезам улико. Улези, ай улико. Полека, спущи ги панталоните и седни. И кръцне. И от тази момент кръцне и жена му се разбуди и му вика
Мажо, дека ке одиш? Ти порем ке одам!